Добър вечер на 10 септември. Това е Още от деня. Започваме. Кой печели и кой губи от протестите? Покачва ли се залогът на предстоящите избори? В студиото социологът Боряна Димитрова от Alpha Research. Добър вечер на Боряна Димитрова. Добре дошли. Добър вечер. Имаме Велико народно въстание 2 днес, 64-тия протестен ден с искане на оставката на правителството и на главния прокурор. Питам се, какво зависи от енергията и характера на протеста тази вечер? Зависят, може би не всичко, но доста неща зависят. Зависи каква ще бъде силата на протеста, зависи какъв ще бъде характерът на протеста. Дали той ще запази един мирен характер или ще сме свидетели на сблъсъци, на провокации по-точно, искам да кажа. До момента, към 18 часа, имаме един относително ограничен по сила протеста, но и мирен, което е много важно. До някъде тук има технологични предпоставки. Голяма част от хората, които участват на протеста, това са представители на средната класа, хора, които са на работа, които не са революционери. Аз специално искам да взема след малко думата на израза, който използвахте и който всъщност се самоименува като Велико народно въстание, защото той е много ключов. Дали става дума за протест или за въстание. Но голямата част от тези хора са хора, които са на работа, които не са революционери и не могат да прекарат от сутрин до вечерта пред парламента. А може би някой се оплаших от провокациите на 2 септември? Не знам. Мисля, че хората, които имат убеждения, имат позиции, те наистина ги изразяват. Втората причина също трябва да кажем е, че провокаторите обичат сенките, обичат тъмнината и те в никакъв случай няма да се изявят през деня. Искам ми се да кажа две думи, аз казах не случайно за това тази формулировка Велико народно въстание, защото след 64 дни протести можем да видим малко по обстойно, ако щете, динамиката и замисъла на протеста. Аз ми се иска да кажа нещо, което много ясно личи и си струва да му обърнем внимание. Протестът започна и се разви до голяма степен под знамето на една теза, много агресивно налагана теза, която се опита да му предаде единство чрез анархолевичарството. И младежки вид? Младежки вид, да. Но аз не бих сложила всички младежи под знамето на анархолевичарството. Защо анархолевичарството? Защото трябваше много различни политически сили, много различни групи граждани да бъдат опаковани така, че в един следващ момент да носят печалба, да носят бонуси, нека да кажем, на точно определени политически сили. Защо под знамето? Първо символиката. Започвам от края. Велико народно въстание не е терминология на демократичната практика. Цяла Европа, когато говори за протести, казва правото на гражданите на мирен протест. Протестът започна с вдигнат юмрук. Тези, които сме учили история, цялото поколение помни в кой идеологически спектър е вдигнатия юмрук. Символиката чрез бесила, ковчези, чрез призоваването на така нетърпимост, на крайна нетърпимост, също е част от този арсенал. Понякога човек има чувството, че този, който организира начина, по който да протича протеста, като че ли повече са чели наръчниците за анархолевичарство, отколкото за демократичните практики. Много по-важно от символиката, обаче, са ценностите. Защо? Защото от първия ден протестът се опита да каже, или поне част от протеста, част от организаторите, няма значение дали сме леви или десни. Няма значение какви ценности споделяш. Няма значение каква биография имаш. Какво си правил? Ченге ли си бил? Доносник ли си бил? Как си живял до момента? Важно е, че ти си на протеста. А това не беше ли единственият начин да се съберат толкова различни хора и формации на едно място? Не знам дали е бил единственият начин да се съберат, но може би това е единственият начин да се разграничат. Нещо, което виждаме сега. Защото ако имаш... мястото, към което си тръгнал, ако за да стигнеш до едно място, не вървиш по верния път, ти непременно ще се разграничиш. Вижте, мутри вън е един безспорно мобилизиращ слоган.
Няма защо. От първия ден той мобилизираш. Само, че мутривън не може да стане с заклинание. Мутривън и всички изчезват, като в приказките. Може да стане чрез съдебна реформа, нещо, на което настоява много последователно, много настоятелно една от политическите сили. Други казват мутривън и в същото време махат европейските знамена. Значи ли, че там идентифицират проблема? Трети не знаят какво да кажат по отношение на един ключов за мен проблем. Къде е мястото на ченгета, доносници, на хора, които създадоха една, които не ги виждаме сега на повърхността, те не са на площадите, но са озад, но създадоха една одиозна и отровна атмосфера. В медиите, в науката, в бизнеса, в съдебната система. Добре, те ще бъдат там или насам. И в крайна сметка казвам, че съвсем логично виждаме го след тази сбирка, нека да се позова на реален факт, една сбирка, която беше направена, да бъдат всички заедно и да се излезе с обща декларация. Веднага след тази сбирка последва разграничение. Това, което искам да кажа, е, че фалшивото единство няма как да доведе до позитивен резултат и съвсем нормално и според мен е много плодотворно, имаме разграничаване на различни политически линии на поведение, на различни платформи, които трябва да застанат пред гражданите и да търсят тяхната подкрепа. Което върши работа на Борисов? Тоест, ако той изчака още, това разделение ще стане по-явно, така ли? Аз не съм склонна да наричаме това разделение. Това е съвсем нормален процес на обособяване на различни политики. Нека пак да кажа, не може, ако приемеме, че това е една легитимна теза, огромна част от хората са възмутени от мутризацията в различни, ползвам го метафорично, в различни сфери, но ако приемем това, че е един легитимен процес, той трябва да има политики, които да доведат до него. Убедени ли сме, че политиката на БСП, която и вътрешно се обвинява в... Ще стигнем и до нея. Да кажа най-общо в такива процеси, съвпада с политиката на Демократична България. Убедени ли сме, че това, което иска, да кажем, Мая Манолова, съвпада с това, което иска... От първия ден, вероятно, никой не е бил убеден в това. Никой не е бил убеден. Въпросът е, че сега става все по-явно, по-явно. Става все по-явно и това, което става явно в момента, това не е просто... Дайте да, нали, да се скараме. Това показва единствената логика на политическия процес, че дълбоките политически проблеми, ако приемем, че дълбоката политическа криза, се решава с последователни и с сериозни политики. А сега... не с едно механично обединение, което пак ще кажа, поставено под символиката и под ценностите на анархолевичарството, абсолютно е програмирано, за да бъде... Влее вода в мелницата, нека да използвам този израз, на строго определени политически сили. Радев излезе и каза, мутри вън, помним първия или втория ден от протестите стана, това може би дори още първия. Вчера Борисов каза, мафията ми иска оставката, затова няма да я дам. Питам се, какво е обаче различното този път при Борисов? Понеже някак си като че ли се научихме от него той да бъде обичив и лесно да подава оставка при по-малко напрежение. А сега това не се случва. Вижте, много пластове може да има. Голяма част от тези пластове вече са изговорени. Това е разбирането до някъде, вероятно, и екзистенциално за собствената му кариера, политически път, по какъв начин ще бъде на сцената и по какъв начин може да се да излезе от политическата сцена. Тук има значение и характер и формата на служебното правителство. Различни фактори могат да имат значение, но все пак има две неща, които ми се струват доста съществени. Едното това е оценката за характера на протестите и за това до каква степен става дума наистина за един граждански протест, какъвто безспорно има и какъвто безспорно е силен и до каква степен Борисов вижда поне зад част от протеста, зад сцената, не на площадите, а зад сцената, евентуална заплаха, която е включително и за него, и за партия ГЕРБ. Другото нещо, което ми се струва важно да отбележим, защо в момента имаме различно поведение, това е и оценката, безспорно изборите идва, дали след 2 месеца или след 4-5 месеца, това е оценката за това по какъв начин ГЕРБ би задържал собствените си симпатизанти. Защото
оттеглянето тогава, когато няма убеденост в симпатизантите. Ще удари твърди електорат, който не иска той да се отказва, да кажем. Малко условно е това понятие при ГЕРБ твърди електорат, но нека да кажем хората, които биха гласували за ГЕРБ. Така че има различни нива. Аз, пак казвам, бих настоявала на това, че има изключително важна роля на това, каква е легитимиращата сила на различните политически линии, по които може да се върви, за да се отстраняват. Има мнения, мнозина смятат, че в един служебен кабинет при отношенията, които са развили между Радев и Борисов, не може да има споразумение. Не може да се разберат, така да се каже. И че това е едно от опасенията на Борисов. А това е едната теза. Другата, виждаме какво показва социологията. Вие преди един месец имахте, днес видях ново изследване на ваши колеги, много близки резултати между ГЕРБ и БСП. Почти никаква разлика няма. Сега въпросът е дали може да вдигне БСП повече от това, дали тази моментна снимка отрази това, което ще се случи наистина при един вот. И какво провокира поведението? Това изследване, какво поведение провокира ли играчите? Не мисля, че само изследването провокира, тъй като все пак политическата динамика продължава. Това, което е абсолютно, бих казала, устойчиво в различните проучвания, че месеците на протести имат за резултат ерозия на доверие към правителството, към парламента и към електоралната подкрепа на ГЕРБ. Останалите политически играчи са в процес на наместване. Те могат да бъдат в една или друга степен да отидат нагоре, да се разграничат. За мен е много по-важният резултат или интерпретация на тези изследвания, че ако тази картина се запази, говорим, ако се запази, въпреки че се въпреки, ние не можем да имаме дори двупартиен парламент, дори и така наречената голяма коалиция не е възможна. Това означава, че ще има парламент с 3-4 коалиционни, принципно, три коалиционни партньора. Минутка и имаме. Тук стои големият въпрос, кои три коалиционни партньора точно имат така сходни политики, за да могат да осъществят този тип демократизация, които биха на желали. На пръв поглед нямат, обаче на втори може да не се окаже така. ДПС поискаха оставките и на премиера, и на президента, с което какво направиха? Харесаха се и на едните, и на другите, защото според така някои това е услуга. Подчертават, че няма задкулисие, няма договорки нито с ГЕРБ, нито с БСП. Обаче? На мен лично ми изглежда, че в периоди, в които на лодката или корабът се клати, ДПС държи да подчертая, че може както да обърне лодката, така и временно да я стабилизира. ДПС изчаква да вземе решението си, какво да прави в този парламент, което също може да има противоречив резултат. Докато ГЕРБ крепи кворума в парламента, извинявайте, ДПС крепи кворума в парламента, от една страна плюс за ГЕРБ, че пази парламента, минус, че бива обвинен непрекъснато в това, че зависи от ДПС. Ако някой ден, утре, други ден, ДПС оттегли подкрепата си, съществен проблем за ГЕРБ, но може би и плюс за това, че не зависи от ДПС. Много е сложна тук интерпретацията на резултатите и в това бурно, нека да го кажем, море ще продължи и следващите месеци. Приключваме, за съжаление. Много въпроси остават, обаче много и отговори предстоят и не можем да ги предвидим в момента. Благодаря ви много за това, което казахте в предаването днес. Така завършваме тази вечер. Сме по-кратки, защото има тото. Ще се видим утре след новините в 18.